изподелил една кратка информация, сякаш сме собрани тука, тази се отнесува на възможността за подобрено управление с комунален отпад. Що значи това? Знаете ли що значи комунален отпад? Сето едно, ще го фърламе, така. Е, той отпад имаме можност преко изградена фабрика, която ще е на територията на община Кавадарци, да се третира съответно и да се рециклира целият този отпад. Значи, община Кавадарци е възможност, доколко случи с работка со фабриката Eco Energy, която ще се наложи в Водна Дофени, която е италианска фабрика за преработка на комуналният отпад и добиване на съответна суровина за горене. Тие произведуват некоя RDF компонента, която е във вид на пелета за горене и която много по-малко загатува отколко сегашните наши горива, например дървата, пелетите. Значи, има доста по-мало загадуване, загадувачка моч, а много по-голема калорична моч се добива доста по-голема температура и много е по-добра за домачинствата и за явните институции, доколко се греят. Що добиваме с усето това? Добиваме съответно третиране на комуналният отпад. Целият няма да имаме повече депония, какво що знаем и се пали повече пати в годината. Че имаме няма да имаме негативно влияние по биодиверситетът. Нали, че имаме и намалуване на броят на дивите депонии, що се тук в нашата област, в региона на община Кавадарци. Че имаме отлична соработка с комуналните предприятия и че имаме безплатно еколошко грейни на явните институции в Кавадарци и плюс допълнително, какво е економски фактор, а това се с големен брой на вработуване. Значи, община Кавадарци има можност да стане първата община, която ще има комплетно отстранување на отпадот, т.е. негово сепариране, рециклиране, преработка. И та би била првата община во Македонија, може би и во регион. Друга ваква фабрика има во Македонија и во Словенија дори. Значи тоа го имаме во община Кавадарци. Сега би ви покажал неколку фотографии од самата фабрика. Ми се гледаат ли на прожектора?